Здравейте, скъпи приятели! Днес ще говорим за дали сме на правилния път в нашия живот. Ние не владеем ситуациите, в които попадаме, ние реагираме или бягаме, или се ядосваме, разочаровани сме, гневим се от всичко това и това всъщност не променя абсолютно нищо. Това не променя живота ни, защото ние проявяваме стари модели на мислене. Когато се научим да наблюдаваме ситуацията, на какво реагираме, кое ни афектира, доколко то е вредно за нас, колко ни помага, какво всъщност губим, когато избягаме, чак тогава ние се научаваме всъщност да отработваме нашите чувства, които са вътре в нас. А отработвайки нашите чувства, ние променяме всъщност събитията, променяме ситуациите, които ще преживеем занапред. Промяната тръгва от вътре навън. Искам да ви поговоря за закона на баланса и за партньорските отношения. Каква роля играе той в нашите партньорски взаимоотношения? Няма перфектни семейства. Във всяко семейство има драми, във всяка родова система има тайни и теми табу, за които не се говорят, за които не се говори и които оказват огромно влияние върху нашата семейна система. Недоизказаните думи, всъщност разделите, разочарованията, тайните, те са всъщност един лабиринт, в който ние се лутаме цял един живот, в който всяка една история на всеки един човек е преплетена една с друга. Независимо от произхода, независимо от културата на хората и културната ни принадлежност, ние всички имаме майки и бащи, които принадлежат към друга система, а тя към друга система. И когато възстановим всъщност отношенията ни с майката и бащата, отношенията, връзката с родителите и предците ни, ние получаваме всъщност подкрепа и черпим силата на рода, която идва до нас през поколенията и която всъщност ние можем да предадем на следващите поколения. Така създаваме едни пълноценни връзки, ние даваме безусловна любов на нашите деца и на нашите партньори. Връзката ни с партньора. Връзката ни с партньора много често се определя от връзката ни с нашата майка. Това, което ние сме получили от нея, ще искаме да получим и от него. Така всъщност се случва, това се случва всъщност заради тези детски травми, които ние не сме излекували. Това, което ние не сме излекували с нея, ще излезе в нашите партньорски отношения, защото ние имаме претенции към партньора си точно такива, каквито сме имали към нашата майка. И тогава той влиза в ролята на родител. И тогава ние влизаме в ролята на негово дете. И тогава всъщност се нарушава този баланс, този закон на баланса, който е един от трите най-важни вселенски закони. Ако някой от двамата всъщност го наруши, този закон, отношенията се превръщат в родител-дете. Единият получава, а другият не. Единият дава повече, а другият получава много повече и не дава. Ние сами си избираме партньорите, така че техните травми да можем ние да ги отработим и те да ни служат. Ако в един момент започнем да работим с травмите от детството си, ние ще разберем, ще забележим, че постепенно започваме да заставаме на нашето място, правилно място в семейната система и така спираме да се държим като едни малки деца до партньора си. Ако имаме проблеми в партньорските отношения, първо започваме да работим с нашата майка. Това е първата връзка, която трябва да излекуваме. Ако тя стане по-добра, доста други неща всъщност ще се променят. Защото, както казва един много уважаван от мен вещ в тези семейни отношения Емил Стратев, пътят към майката е като пътя към сърцето. Цял живот го вървим и с всяка стъпка всичко става все по-красиво. Констелацията е най-бързия метод за отработване на травми и страхове. Констелацията е най-бързия метод за отработване на отношенията с нашите родители. И първото нещо, от което трябва да започнем, това е работата с майката и бащата и с нашето вътрешно дете, което всъщност е нашата душа. Защото това е процес, който е повлиян от движението на нашата душа и е извън нашите представи. А за душата и за подсъзнанието времетраенето на трансформацията всъщност
е различно. Няма нищо по-значимо от нас за нас да се свържем с най-дълбоката си същност и да я споделяме със света. Ще се радвам да се срещнем на онлайн сесии. Предстоят събития, които ще започна да обявявам. Бъдете силни, обичайте себе си, каквато обида да ви се хвърли, да не ви докосне и скоро да се освободите от нея. Благодаря ви много. Аз съм Румяна Цветанова, семейен констелатор. За връзка с мен на лични съобщения или въпроси под този лайв. Благодаря ви, обичам ви. Прекрасна вечер!